Така. Здравейте! Днес ще говоря по една много любима за мен тема – разред папагалоподобни. Нека да започнем с това, какво не се счита за папагалоподобно. На слайда имаме един тукан. Той по очевидни причини се причислява към кълвачоподобните. Тук имаме дългоопашат ширококлюн. Той е врабчоподобни. Той е към врабчоподобните. А пък тораковите птици, колкото и също да приличат на папагали, те са към разред торакоподобни. Мисля, че това е най-точното определение и класификация, което може да им бъде дадено. Тук можем да видим и други организми, които не спадат към папагалоподобни. Ако остане време на края на презентацията, може да разгледаме всяко едно от тях по-отделно. Така, на латински това може да се произнесе по няколко начина, папагалоподобно. Пситекиформес е класическото латинско произношение. Пситачиформес, което е църковното произношение, особено във Ватикана. Пситасиформс, което е англо-латинското произношение. И това, което ми е най-познато на всички, пситациформес, което си е местното българско произношение. За мое улеснение в тази презентация всички латински наименования ще ги изговарям с класическо латинско произношение, а не фонетично българско спрямо нашата азбука и мелодика на езика. Пситекиформес е съставено от думата пситакус, което на латински означава папагал. Тя е заета от езика майка, гръцкия, където е пситакос. И имаме един суфикс за разреда формес, който означава подобен с форма на. И така на латински получаваме папагалоподобни. Откъм филогенеза пситекиформес образува монофилетична клада с пасериформес. Много е интересно, че всъщност рата и най-обикновеното ни домашно връбче са много далечни братовчеди, като се предполага, че те се разделили някъде преди около 62 милиона години. Оттам е потекла доста интересна еволюция и адаптация. Да кажем, преди около 16-19 милиона години е съществувал папагал в Нова Зеландия, който е нелетящ и е бил с височина 1 метър. Нарекли си го Heracles inexpectatus. Inexpectatus, просто защото находките му са били изключително неочаквани. Таксономиците разделят Пситекиформес на 4 семейства. Сега ще разделяме всяко едно от тях хронологично и по-отделно. Започваме с Стригопидае. Стригопидае включва папагали предимно с името кака. Това е така, защото коренното население на Нова Зеландия, маорите, са ги нарекли на звуците, които те издават най-често. Отличен пример за ономатопея. Звукът, който издава птицата, става самият термин, самата дума на маорски за папагал. Папагалите кака са средно по около 40 см, маслинено-кафяви на цвят, с по-цветно оперение, което може да е жълто или червено, само по бузките, врата, крилата и корема. Първите два вида, които виждате тук, са вече изчезнали, а останалите са силно застрашени. Това е поради загуба на територии, много ниска репродуктивност и внасяне на инвазивни хищници, като опосуми, котки и плъхове. По-интелигентен представител от тях е видът Nestor notabilis, който от проучвания е документирано, че проявява 3 общоприети и общоприложими признака на статистическо мислене, което може да се сравни с това на 3-4 годишни деца. Аз не съм много сигурен с кои деца се сравнява това, както и да е. На слайда тук виждате най-големият и най-тежкият папагал, който съществува. Той е нощно активен, нелетящ, тревопасен, има много ясен полов диморфизъм в размера и се отличава с липса на каквато и да било бащинска грижа към поколението. Нищо чудно, че от тях са останали малко повече от 200 екземпляра. Така де, не прилича на останалите кака и съответно маорите трябва да му измислят някакво по-оригинално име. Те били единодушни. Какапо. Което буквално преведено означава папагал нощ. Отиваме малко по-на юг при Какатоидае, Австралия.
Това са папагали, които вие няма как да сбъркате, поради силно изразените им перчени като панкари от 80-те и силно извити човки. Тези птици обикновено не са особено шарени и това е поради липсата на така наречената, не се смейте, дик структура на перата. Дик структурата при други папагали, да речем при Пситакидае, е много важна, защото тя допълнително разпръска светлината и докарва по-ярко и по-цветно оцветяване. Тъй като при какадутата я няма, те са предимно черни, бели или сиви, като по-шарено оцветяване наблюдаваме само по качулката, по бузите, по коремчето или по крилата. Да. Това са сравнително едри птици, въпреки че естествено имаме изключение, защото тук попадат и корелките. Това са вторите най-разпространени домашни любимци папагали след вълнистите папагалчета. Аз даже също имам такъв. Всички знаем, те не са особено големи, някъдето е толкова, но за сметка на това са доста вокални. Отлично могат да имитират мелодии и често са срещани звуци от ежедневието, да кажем аларма на кола. Въпреки че доста зависи в кой квартал живеете. В Скорец е много рядка, да съжаление в една толка. Да. Гадно. Тези неща, които казвам, не се отнасят само за корелите. Като цяло какадутата са едни доста интелигентни птици, способни на доста добра звукова, т.е. вокална и танцова имитация. Големи сладури са, но честно казвам да не са им на главата. Има причина защо във филмчето Рио лошият папагал Найджел е именно какаду. В Австралия тези птици са изключително големи селскостопански вредители, като доста често трябва да бъдат контролирани или чрез отстрел, отравяне или насаждането на така наречените жертвени култури, които да отклонят всичките ята от главните посеви. В града не е никак по-добре, защото в природата какадутата си поддържат човките, като постоянно гризат дървесина. Обаче, когато отидат в града, започват да гризат мазилки, изолация, различни кабели, силикони на витрини и какво ли още не. Третото семейство в разреда е Пситакидае и то включва страшно много птици, които са разпространени по тропиците на почти всички континенти. Тук попада изключително интересният трип арини. Той включва всички видове ара и някои други по-малки цветни папагалчета. Те са много популярни и всички знаем за тяхната красота, интелект и за жалост, застрашеност. Тук отново се дава много добър пример в филмчето Рио, където главният герой Ву е изчезналата от дивата природа спиксова ара. За жалост, в близката човешка история вече сме загубили няколко вида ара, да се надяваме, че тази тенденция няма да продължава. Друг застрашен вид е африканското жако, по много проучвания зачетено като най-интелигентната птица. Най-известното такова проучване е на екземплярът Алекс и неговата притежателка Айрин Пейпербърг. Алекс е успял да заучи един речник от над 100 думи, с лекота е определял характеристики на предмети и е можел да ги различава. Кое е по-голямо, кое е по-малко, за цветове и така нататък. Многократно е документиран как изпитва и изразява емоции, като тъга, щастие, отекченост. Това са неща, които също свързваме с интелекта и даже може да се каже, че е схванал концепцията за нула. Повече за този така интересен случай може да прочетете в книгата на Айрин Пейпербърг Alex and Me. Въпреки че ако гугълнете заглавието, е доста по-вероятно да ви излезе филмът с дублетно име, където американска ученичка се вдъхновява от Алекс Морган и започва да гони спортна кариера. Филмът е ужасен, гледал съм го, няма нищо общо с книгата, така че не ви го препоръчвам. На хоризонта изгрява една нова звезда с име Аполон. Този така интелигентен екземпляр има собствен YouTube канал, поддържан от неговите собственици естествено, но освен че поназнайва думи и доста добре определя характеристики на предмети,
Той няколко пъти е задавал въпроси и е разбирал отговорите на тях. Това го прави второто документирано животно след Алекс, което някога е задавало въпроси. За мен е много интересно, че маймуни, които са били научавани на жестономичен език, никога не са задавали въпроси. И последното семейство е Пситакулидае, което включва 6 подсемейства, разпространени из стария свят, колкото и некоректно да е това, защото имаме представители на други семейства, които също обитават стария свят, но както и да е. Едно по-интересно е Агапорнитинае, което включва неразделките. Много социални, моногамни, но твърдението, че умират от мъка, ако техният партньор умре, е силно преувеличено и романтизирано. Истината боли. До година, като учите анатомия, колежките, ако още не са ги махнали, в стаята си имат такива неразделки. Ето кой ги прави тези звуци. От тях са звуците. Да, разбирам. Друго много популярно подсемейство е Люринае, което включва вълнистите папагалчета, различните видове лорикети и смокинови папагали. Някои от тях са доста важни икономически, особено лорикетите, тъй като са опрашители на местната флора. А най-интересен за мен е единственият представител на собственото си подсемейство – гологлав папагал. Със своя така зловещ и страшен вид, на английски доста често се нарича и папагал на Дракула. Тази птица може да бъде забелязана в Румъния, в Нова Гвинея, и споделя една характеристика на лешоядите. Няма оперение по главата, но това не е за да не полепва мърша и кръв, която да инфектира птицата, а просто за да не полепват всичките нектари и сокове от смокини, с които папагала се храни. Така че вече далеч не изглежда чак толкова зловещо. Това според мен беше най-важното за разред папагало подобни. Мога да говоря още много дълго по тази тема. От дете обожавам папагалите и все още не спирам да се възхищавам на тяхната хем красива, хем интелигентна природа. Нещо, което се надявам от тази презентация да съм успял поне до някаква степен да ви вдъхновя или поне да ви заинтригувам за света на папагалите, ако поради някаква причина някакси самите птици до сега не са успели да го направят. Имам предвид, вижте ги, има огромен смисъл да продължаваме да ги изследваме и да ги опазваме. И се надявам да го осъзнавате. Благодаря за вниманието. Имате ли нещо да го питате за папагалчетата? Ако остана време, можем да минем през различните животни, които не спадат към папагала подобни. Не, няма проблем. Ето, тук имаме мечка, мишка. Без тях, да. Ако можеш за другите птици да говориш, е добре. Там за поракото нещо да кажеш, защото не си не чували. Ще е интересно. Добре, имате ли нещо да го питате? Нещо, защото виждате интересни неща каза. Много. Няма. Добре, благодаря ти, Филип, много добре. И аз благодаря. Супер. Ето виждате кратко, ясно и така също време и моменти на забавни неща.